Ивелинчо, наричан още фараона или сводника, реве, че са го ощетили на изборите. Ивелинчо от шараните беше събрал много пари. Защо не направи един референдум за смяна на избирателната система? За падане на 4% бариера, която нито е демократична, нито е справедлива. Защо не направи референдум за смяна на изборната система в частта, по който се провеждат изборите? Има много начини те да са супер честни и справедливи. Аз лично имам разработени 3 варианта за избори без манипулация. Защо не се бориш да ги използваме? Защото гледаш само за себе си. Искаш да се отървеш от съдебно преследване и от затвор, като влезеш в парламента, имаш имунитет. Само това ти е в главата. Защо не се съберете с другите, които мислят, че изборите са нечестни? А те, разбира се, са нечестни. Един референдум и всичко се решава. Гласуване по метода на Петър Евтимов. Първи вариант по метода на криптовалутите. 100% сигурен. На всеки български граждан се прави електронен портфейл и в изборния ден му се трансферира, да речем, 1 лев койн, който може да преведе по сметката, по портфейла на всяка една от партиите. След това с преведените лев койни партиите си купуват депутатски места. Алгоритъмът е непробиваем. Затова има криптовалути. Другия метод на Петър Евтимов за честни и неманипулируеми избори. Използват се таблети за гласуване и принтер за химизирана хартия. Софтуер е държавна поръчка. Може да се направи от 2 програмисти за 2 седмици. След това се обявява награда от 10 милиона, за който хакне този софтуер. Ако никой не успее да го хакне, се приема, че е сигурен. Бюлетините са на специална хартия. Хартия, която няма как да бъде фалшифицирана. Всяка бюлетина има уникален код. В секциите се разпределят бюлетини с код на случайен принцип. Отделно от това, всяка машина генерира случайен код и го отпечатва на бюлетината при гласуване. Когато човек гласува, той си измисля негов код, който също въвежда. Този код също се отпечатва на бюлетината и копия от него отива в гласоподавателя. 1 минута след края на изборния ден в ЦИК постъпват резултатите и те се публикуват веднага. Публикува се основния номер на бюлетината, публикува се случайния код от машината, публикува се и кода на човека, който е гласувал и за кого е гласувал. И така всеки по номера на своята бюлетина с проверка за своя код ще може да види за кого е отчетено гласуването му. Тоест манипулации са невъзможни. Отделно от това, ЦИК публикува карта на България, в която са адресите на всички гласували. И всеки може да види колко гласоподаватели има в неговата сграда. Например, в дадена къща живеят 3 човека. Обаче ЦИК по избирателни списъци отчита, че оттам са гласували 5 човека. Веднага се сезира прокуратурата за изборни измами и за мъртви души в избирателните списъци. Елементарно. Забранява се гласуването на хора без средно образование, хора, които не знаят български и хора, които не живеят в България. За да гласуваш, трябва поне 5 години да си живял в България и да си внасял здравни и социални осигуровки. Който е българин и патриот, ще ме разбере. Мнението на останалите не ме интересува. Българи може да променим всичко. Може да си върнем България. Но не трябва да подкрепяме мошеници, фараони, сутеньори, предатели на България, соросоиди и чужди агенти. Независимо с какво говорят, на какво се правят, каква кожа са облекли, независимо от лъжите, които изричат всеки ден. Защото повечето са лъжепатриоти и искат само власт и пари, а за България не ги интересува. Събуждайте се да правим референдуми, да променяме България и да се спасим всички заедно. Иначе не ни чакат добри неща.